Здравейте! В днешното видео ще ви покажа релаксиращата ми рутина или с други думи казано продуктите, които използвам, за да погледя себе си поне веднъж в седмицата и да се погрижа за външния си вид. Това ви изглежда малко странно, но винаги започвам с грижата за косата, още преди да съм влязла в банята. Първото нещо, което правя, е да я разреша добре, за да няма някакви заплитания и възелчета по нея. И след това обичам да нанасям ето тази маска, която съм споменавала многократно в канала. Обожавам я, върши прекрасна работа. Препоръчително е да се нанася още преди шампуан и балсам и да остане върху косата колкото се може по-дълго време. Беше ми подарък за един рожден ден и знам, че изобщо не е бюджетен продукт, но пък цената си заслужава, защото наистина върши чудесна работа. В случаите, когато използвам нея, но пък не използвам балсам след шампуана, наистина виждам ефекта, косата ми е много по-мека, много по-бляскава и разбира се не се заплита. След това обикновено вързвам косата си с кърпа на чалма, за да не ми пречи за следващите стъпки от рутината. И обикновено тези стъпки са премахването на грима, с който съм била през изминалия ден. Тук е момента и да ви покажа продуктите, които използвах днес. Пях с изключително лек грим, почти незабележим. Първо използвах основата на Кройтерхоф, продукт, който за първи път използвам, но пък от който останах доста доволна. Знаете, аз не експериментирам много с грим, особено щом става въпрос за основи за лице, но тази определено ме впечатли най-вече с текстурата си, защото е много лека и не я усещам, дори когато я нанасям върху лицето. Това е изглаждаща база. Няколко месеца използвам техния фондютен, който ще ви покажа само след малко, но според мен двата продукта наистина се спогаждат доста добре, защото базата не само изглажда лицето, ами също така успокоява чувствителната кожа, каквато е моята. И след това фондютена се нанася много лесно и седи прекрасно върху кожата. Ето го и фондютена. Бях го споменала в един влог още през декември и ви обещах, че ще ви разкажа за него. Той е отново на марката Кройтерхоф и е под формата на мус. Това е първият фондютен под форма на мус, който използвам, но нещо, което ме впечатлява в него е не толкова консистенцията му, колкото ефекта върху лицето. Може да видите, че когато го взема на пръста си е доста по-тъмен от цвета на кожата ми, но ето тук ще ви покажа на ръчичката ми, че в момента, в който започна да го втърквам в кожата, той автоматично се адаптира към цвета и става наистина незабележим, което ме впечатлява. Виждала съм някои биби кремове да правят това, но не толкова добре, колкото този фондютен. И в момента го използвам доста често, особено в дните, когато ме мързи и не искам да прекарвам часове в нанасенето на грима си. Както виждате, дори не използвам четка или бюти блендър, за да го нанеса. От продукта всъщност ми трябва много малко, за да покрия цялото ми лице и просто го втривам като крем. Покритието му е средно, не е много силно, но аз пък лично тези дни чувствам, че кожата ми е в доста добро състояние и няма нужда от повече покритие. И единственото друго нещо, което нанесох върху лицето си, беше спирал. Но когато стане време за премахването на всичкия този грим, независимо какъв ще е той, обичам да използвам два отделни продукта, нещо, което никога не съм вярвала, че ще кажа. Използвам мицеларния гел на Гарниер, много по-лесно ми е да премахвам грима с него и почиства кожата ми отлично, но също така съм започнала да използвам и крем за премахване на очен грим от Avon. И вече ми е станало като рутина, не мислех, че ще свикна, но ето, че може да си променим навиците. След като премахна грима си и маската за коса е поседяла на косата около 20 на минути, влизам в банята, където използвам няколко продукта върху косата си най-често. Това е нещо, на което обръщам най-много внимание, щом става въпрос за такава разкрасителна и релаксираща рутина. За момента използвам ето тези два продукта от Avon. Едното е възстановяващ шампуан от серията им Advanced Techniques с няколко вида масла. Говорила съм за него много пъти. А другото е балсам маска, но аз го използвам като балсам. Вършат прекрасна работа, особено по това време на годината, когато имам чувство, че косата ми е доста изтощена. Обикновено след като изляза от банята, първото нещо, което правя, освен да изсуша кожата си и да се облека, е да нанеса крем по цялото си тяло, за да дам малко време на косата си да изсъхне сама. Не изцяло, но да е леко влажна, а не напълно мокра. В момента използвам ето този крем отново на Avon. Знаете, че аз съм голям фен на продуктите на Avon. Той е от серията им Planet Spa, мирише уникално и хидратира кожата много добре. Отново нещо, на което е хубаво да се обърне внимание. През зимните месеци кожата ни става доста суха и трябва да подбираме продукти, които са хидратиращи. След като съм се намазала обилно с крем, вече косата ми е полусуха, полумокра.
и е перфектното време да нанеса и един продукт, за който бях говорила преди време. Това е мус за обем от Balea. Зададохте ми два въпроса относно този продукт, на които сега ще отговоря. Първият беше: омазнява ли косата? Не, не я омазнява. И вторият беше: кога е подходящо да се нанесе продукта, на мокра коса или на влажна? Аз го нанасям на влажна, така и пише на опаковката, че трябва да се нанася на влажна коса. Нанасям го по дължината на цялата коса, но главно се концентрирам в корените, защото там идва и целият обем. И в случая, тъй като имам повече време да се погрижа за косата си, ще използвам любимата ми четка на Avon, за да оформя що-годе прическата си. Обръщам внимание и на бретона, и на краищата на косата. Когато имам повече време да отделя на косата ми, наистина става много красива, все едно ми е изправила, а всъщност цялата работа се свършва от четката и сешоара. След като косата ми е изсъхнала и съм цялата намазана с крем, е време да се преоблека с някакви удобни дрехи за вкъщи. В случая ще си облека пижамката от Shein, за която съм говорила, и линк към нея и също така към всички други продукти, които споменах в това видео, ще има в описанието. Обикновено си връзвам и косата, тъй като ми пречи за следващата стъпка, която е маска за лице. Сега ще използвам тази, която ми е една от любимите, отново на Avon, отново от серията Planet Spa. Тази е с черен хайвер, води се луксозна маска. Не знам колко е луксозна, но знам, че първо почиства доста добре кожата в дълбочина и второ е белеща маска, което е допълнителен плюс. Докато чакам маската да съхне, обикновено или разглеждам нещо на телефона си, или чета някакви списания. Може да видите, съм си направила и ментов чай. Този е направен с истинска сушена мента, която си взимам от обикновен билков магазин. Знаете, това е една от новогодишните промени. Също така съм си накупила и всички възможни списания, които излязоха януари месец. Главно заради хороскопите, но и защото седят много хубаво за снимки за Инстаграм. Все още не съм ги прочела. Чела съм по нещичко от всяко, но никога не ми остава време просто да седна и да разлиствам списания. Нещо, което много обичам в Cosmopolitan, е първо подробния хороскоп. Въобще във всички списания по това време на годината обичам хороскопа за предстоящата година. И също така на последната страница на всеки брой Cosmopolitan има някакъв шантав тест, който обикновено правя заедно с Никол, но в случая го правя сама. След като маската е напълно изсъхнала, ще я отлепя, което е любимата ми част от правенето на тази маска. И всъщност последната стъпка в тази моя релаксираща рутина е да използвам някакъв крем за лице. В случая използвам този на Renora, който е персонално направен за моята кожа. Питали сте ме много пъти дали съм доволна от него, и да, доволна съм. Това слага край на релаксиращата ми рутина, въпреки че след крема обикновено се разплувам някъде и си пускам някой филм или сериал. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, харесайте го. Ако все още не сте се абонирали за канал ми, абонирайте се. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!